Чат, това правилно ли, което виждам в момента, или самата страница нещо се е бъгнало? В момента гледаме карта на ПТП-та. Така, нека обобщим. Данни за последните 30 дни. Петър, брат, гледай това, също е, искам и ти да го погледнеш. Значи един месец. Какво? Да, точно. Значи за един месец. Точно, да. Искам това и ти да го погледнеш. Много внимателно. Данни за последните 30 дни. Брой загинали в ПТП. 51. Така. Брой ранени в ПТП. 861. Брой тежки ПТП-та. 669. Така. Брой ПТП за днес. Общо ПТП 77. Ама това говорим за цяла България. 13 тежки ПТП. Брой пострадали в ПТП за днес. 12 ранени и един загинал. Интересни човек. Гледай какво става. Брой ПТП-та всички. 724. Това е скандално, брат.